Здравейте хора, аз съм Волдалар и това е епизод номер 3 на Let's Play, ама толкова с ниско FPS. What the fuck? Както и да е. Както виждате, може би този път ще правим Dungeon, трябва не само хилър. Аз ще съм, както сигурно знаете, DPS. Но по това време, вместо да седя да чакам, реших да направя няколко квеста. Къде квестове всъщност ги знам. Така. Stone Gold. Да, и този го помня. Той ми е готов ли? Добре. Не. Омага. Фатала. Престъпен. Всичко са така. И за сега 3 квеста. После може би ще направя другите. Но мисля, че те са за някъде другаде. Тук е. Сколко между другото? 78 сребра, много малко. Да видим какво става. Окей. Днеска сме понеделник, още тая неделя ще има Dark Moon Fair. И до кога? До следващата събота или до следващата... Да, събота. До последващата събота. Казах тук да открива вик. Че да го сложа. Искаш ли въобще? Да, речи искаш. Ще го сложа на Q. Сега къде се слизаше обаче? Тук ще изпълня този път. Сега внимателно. И такива трябва да бъдем между другото. Реде. Q. По-бързо да умре. Много бавно са бияте с оръжие за две ръцеката. Ти въобще прави някакъв дим шини. Че се издали нещо каре. Къде? Що не взема всичко аз? Място няма. Нищо. Обаче не е всъщност нещо. Защото ако ще трябва нещо ще трябва фърля. Малко бокуци мам. Защо не съм си ги сложил въобще? Слабо. Ти фърлям. И още ти фърлям. Остана да бенджама нещо. Ти фърлям. И сега с толкова сега. Сега тук нещо. Така. Те много такива ще ми трябват. Сега сме само на 2. Опа, нещо. Така е. Готовам да вляза в Dungeon, за да свера по-хубаво оръжие, че се дразня. Що винаги гледам да взема те неща. И че сега ще направя те вече, понеже има доста малко място. Интерфейс. Outload. Не. Окей, готово. Сега вече е по-добре. Ще видите. Ако не знаеш за какво е Outload. Което ще е много странно. Понеже виждам как в кой епизод първия мисля, че беше. Мрете. Мри. Тук нещо няма да... Не. Че ма стъмна. Ареде. Мари. Нещо хубаво. Така, тук знам, че има някъде, тук да ще пропусна 2. Някъде имаш купчени от такива железа. Ето, тук има. Да, виж колко много има, той би трябвало да са 20, а той ми дава 3. Логика, да. Ама всичките изчезват. Окей.
Стига. Грант. 106. И damage да. Добре. Он пък убивам му един, той бяга за другия. Аре, тук ще трябва. Там ще мина. О, да, тук има. Горе има. Такос. Аре. Пак се брецак. Нещо каре. Да. Така. Слагам. И хвърля. В тези раздвоените много ги мразя. Така, още миналия епизод, че мразя да гледам нещо в такива. И такива ли трябва да гледам, бе? Опа. Така, аре, бли. Още не си умрял. О мага. Fuck yes. Трябва ми бързо. Аре, мри по-бързо е. О, не. Няма стане заради мене. Yes! Рич файр, кезам с. Молта, заради, не се бъгвай. Молта. Ки. Аре. Де? Молата. Please. Аре. Зарежда. Странното е, че въря с 30 FPS. Ще чакам явно. Да видим дали ще се оправи. Или ще чакам, че ще подаря нещо. Да, интернета ме варя. Аре. Какво 60 FPS да? Ко? 30, пак 30 много е. Пак 60, аре. Молата. Арме. Я съм. Като зрени ще се върна. Да. Окей. В държа сме. Така. Само да не се бъгне нищо, защото просто ще изкърча нещо. Окей. Само хилъра не го няма. И какви имаме? То се Paladin, то е хубаво, Rogue и Warrior. Аз съм Warrior. Така. Surrender ще му трябва. Най-седне. Dungeon. Ти ми е любимият Dungeon сигурно в целия... За не са гледал любимият Dungeon, който дигна. Който е. Rogue. Както и да е. Сега тук само да стане. Ето го! Тук пак същото. Ето винаги е! Никога не може този. Да те накара яд да те фани направо. Сега трябва да бягам пак. Дъното и да не да е just Dungeon, да те бъгнат, защото вече ми писна.
сигурно сега ще се откажат всичките то няколко. Значи то откъде беше портал. Коя страна от аз. Ето го портала за Денжана. Когато влезем, разбира се. Така. Ето. Тук съм. Но ето както ви казах, повечето ще се откажат, защото все пак. Аде. Вижте, бе. Правиш там, бе. То се чака. Мисля, че пак ще го прави. Това е бъгнато всичко. От всякъде направо. И за думане. Думане. Чека. Чека се. Грънт. Някакъв грънт. Даже, че понеже се ми... Ареде. Шифтар. Окей. Омага, ма ти бази къща, ма ти бази къща, ти бази къща. Но и аз съм трикове в джоба. Вече са големи трикове. Ала, бе. Ах, гледай го, че... Аре, ти, аз. Тука. Един бой, всичко до земята. Тар. Окей, сега. Аре, то с нищо ли не прави, бе? Мене да ме убият ли сте? Сигурно. Но пак аз няма да... Окей. И ще мери, ще няма ли. Full inventory. Ако няма ми е full inventory, това е... То... Пуш го махнах, то пак се бегае. Ето, зад той взе. Вземи крест... Лув, нали как да го махнеш вече. Окей. Някъде няма да такова. Има. Вече много де. Колко? Едно. Цялата кучна е едно. Вау. Браво. Свежо гоче на рок-н-рол. Някакво желязо не мога ли да се взе? То сгубиха и. Аре бе, баслиск. Искаш да накараме ти. Със сигурност да ни дробнеш нещо. И знай кефя. Нико. Инвентори с фула. Давай, се забравя. Кой ти? Така. Така. Ребе. Пак се съм бъгнат заради Денжана. Разбира се. По-точно де. Але пак, разбира се. Окей. Виж колко трябва да убия? Един. Супер. Плюс желязото. Навръщане. Или хлък. Трябва още малко ще побекля, ама ще им се занимава. Сега ще смог. Ако бе трябва. Айде помпа, дигрлага, дигитак. Арбе. Нещо хубаво да ми се беше паднало от Дънжа, но ма яд. Значи навсякъде стати. Окей. Сега ще... Ще го вземате. Хубави пари ще изкарам. Аз дори не проверих. И ти ще го вземам. Те са ръкавици по-хубави от моите. Аз ги фървам всички тези, защото ме. Аз дори не съм сложил. От той колко ще изкарам? 6-10 нещо там. Окей, сега... Сега колко ще ми даде? 5. Ето и вече по-хубаво. Вече ще ги събере там. Защото да... чакайте. Сега свърши квеста, забравих, че те
дори това атакуват. Сега ще му дай. Значи ще му остане де. Гледам откъде. Аре. И... Ба! Вече колко ще му станат? Още 17... още 3 дена по 17 ще да кажа. Тук някъде няма ли нещо? Обясни, ще трябва тук да минавам. Мрече, още не сте умрали, сега това ще се касне. Неговия стена още не. Пак се притагах. Хайде бе, отворко, хайде бе, играчо, хайде. Раз, два, три, номер една си ти. 4, 5, 6, съм добър шеф. Имам си парички, давам ги на всички. Че тъпи неща ми запада. Аре бе, играчо, айде бе. Омага, да. Интернетът ми спря. Следва продължението, следващия епизод ще видим.